видео. Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Дракон 376. Тук при мен е Фрелп. Да. Да, и днес ще играем Minecraft PP. Може да кандидатствате, като напишете в чата кандидатствам. Просто няма нищо с видеоклипове. Просто ми е тъпо вече. И на колкото и да сте години се ми интересува. Това е нашето развитие. Да. Сега ще копая. Трябва да се взема факли, но нямам колко. Аз пък си продължавам надолу сам да копая. Ще правя поредица на моят сервер. И... Де да знам какво да кажа още. Дори кажите нещо, де. Кажи поне нещо. Говори малко, че сега. Да, то всеки мрази даскалото. Да, връщам се. Вижте, направил съм го така да ми изкарва киловите и хелтът. Благодарение на Боинг от Evilcraft, той ми показа как. Нали каза в клипа там. И аз го направих. Благодаря, Боинг. Така. Дай малко джунгъл дърва, имаш ли? Дай. Ако имаш и кокола бинс. Нямам право да влизам. Не. Аз отвънка. Нямам право да си ги грифам. Не, аз просто си ги преместя. И ще правя парите на моя сервер. Май съм казал вече, не помня. Не, казва се Evilcraft. Да. И съжалявам, ако гласа пак на Теди не се чува. Защото, мисля, че съм го нагласил да се чува само моя глас, тъй че ако не чуете на Тедито гласа, аз му го чувам и... Ти нямаш профил и няма и да се абонират. Вау, не знам, защото толкова много фупаса вадят. Ти играш, защото не снимаш, нали? Аз 16 фупаса качвам, като снимам. Лесно. Не. Някъде, ако зависи колко време е. Они! Той май, да. Дами господа, ще паузирам за малко клипа да добавя това приятел. И с малко се върнем. Секунда. И да, не можахме да разберем кое и той е летна. Кик. Да. Понеже ни казва кой е, ще ви искам скайпа предварително. Ами проси!